Здравейте, аз съм Христо от Studio Mo и днес ще говорим за Google Street View за бизнес и ползите от него. Какво е Google Street View? Google Street View е виртуална обиколка на вашия бизнес, точно както реално би се разходил един ваш клиент. Тя е интегрирана във всички продукти на Google. Тя позволява на вашите потенциални клиенти по-лесно да ви открият в интернет, да видят точното ви местоположение на картата и да видят отвътре бизнеса ви, преди реално да ви посетят. Можете да се придвижвате от точка до точка във виртуалната обиколка, за да получите пълна и цялостна представа за бизнеса. Виртуалните обиколки са подходящи за всякакъв вид бизнес, който има търговска част или представителни части, например ресторанти, хотели, шоурумове, магазини, офиси и така нататък. Как ще помогне на бизнеса ви? Милиони потребители на интернет ежедневно търсят информация. Присъствието ви в Google Street View ви осигурява мощен канал за връзка директно с потенциалните ви клиенти. Вашият бизнес се откроява в Google Maps при търсене, а клиентите ви намират и стигат лесно и бързо до вас с помощта на Google Maps. Виртуалните обиколки работят на всички видови устройства, настолни компютри, смартфони, таблети. Според проучване на Google, 360 градусовите виртуални разходки увеличават двойно интереса към даден бизнес. Например, при от 18 до 34 годишните, вероятността да посетят реално бизнеса ви на база разгледана виртуална обиколка е 130% по-голяма. В България има процъфтяващ туристически бизнес. Посетители от други градове и държави ще търсят места за престой, за храна, за пазаруване и за забавления. Виртуалната обиколка е отлично решение за всеки бизнес. Масово е разпространена в Западна Европа и Америка и е въпрос на време това да се случи в България. Имате възможност да сте от първите, както е известно, печелят първите. Звучи ви сложно? Не. Много е лесно и не се изискват никакви технически познания от ваша страна. Ето как работи процеса. Свържете се с нас за безплатна консултация или оферта, или посетете линка по-долу в описанието на това видео. Заснемане. Самото фотозаснемане отнема около половин час до няколко часа и зависи от броя на заснетите панорамни точки. Фотосесиите обикновено се извършват в ненатоварено работно време или в времето, в което вашия бизнес е затворен за клиенти. Това от една страна дава възможност за бърза фотосесия, а от друга страна ви дава възможност да огледате интериора, да прецените дали всичко изглежда по начин, по който бихте искали да го види един ваш клиент. Доверете се на професионалистите. Ние, Studio Mo, сме предпочитан партньор в сферата на рекламната фотография. Имаме дългогодишен опит в заснемането на 360 градусови панорами и съвсем естествено сме от първите и с най-висок ранг партньори на Google по този проект. Колко струва? Цената винаги е от значение. Попълнете кратката форма, като посетите линка отдолу. Ние ще ви изпратим оферта специално за вас. Уверявам ви, че цената ще ви изненада приятно. И накрая нещо много важно. Присъствието на бизнеса ви в Google Street View не е разход, това е инвестиция.